Здравейте, мили мои, добре дошли в поредното видео от поредичката на Паркинг Тайкун бизнес симулатора на игришка, в която, мили мои, ние разрастваме нашия бизнес и ставаме все по-големи и по-мащабни тук в центъра на Нью-Йорк или каквото си вземете там на който град имате нужда, братле, от паркоместа. Викнете ме, ще направя един паркинг, ще викна този господин тук да дойде. Ето момчето работи, вдига бариерата, взима парите и, мили мои, пожелавам ви. Много внимай, какво правиш. Много внимавай какво правиш, гледам те, много внимавай. Букука си го взимаш със себе си. Така, мили мой, пожелавам ви приятно гледане. Дайте да видим днеска, в днескашния епизод. Часа е малко след 11 часа, така че те първо ще започнат някакви среднощни катаклизми. Не знам, пожелавам ви приятно гледане. Аз, ме ми трябва да влезна тук и да видя. Да пусна, така, камерите наново. Забравял съм малко... Чайте, че мишката нещо не ми е. Забрал съм малко контролите, трябва малко време да свикна, така че, мили мой, разполагаме с 8000 долара. Тук, доколкото знам, мога да видим и някакви други неща да си купим. Opened, second floor, още нямаме. Тук, parking area 3, това са ни, тези са ни отворени, всичко е наред. Въпросът е какво друго мога да си взема, нещо, което имам нужда от него за момента. Обаче, не знам. Я да видя. Камери... Още от тези огради. Това са тези новите огради. 250. Да купим 4-5 огради, да почнем да слагаме или какво да правим. Нямам представа. Чакай да видя какво става. Тук има някакви нови снимки. Емплои. Тук съм наел всички хора. Някоя друга лампа нямаме нужда. Food cart. Добре. Чакайте да се ориентирам само малко. Една секундичка. Ще купя за 2000 долара огради. Така. И ще дойда да видя. Какво става тук? Вечерта, дет се вика, докато още нещата не са загрубяли, ще мога да погледна. Чакайте да си огледам тук района, че съм забравил какво сме правили и имаме нужда от нещо изобщо. Тук имаме стоперите отзаде. Тук то няма кой да вземе този буклук. Аз така съм тук, ще го взема. What? Върли го, бе. Защо не го взех? Аз за сега го взех. Добре, я да видя, и тук имаме стопери, имаме всичко. Добре, сега като долу от оградите, ще почнем да сменяме тези огради. Тук ще е готино да има още една лампа. Много ми е тъмно нещо тук в тази част. Може би трябва... леко бе, мадам. Така, може би трябва да взема някаква... такова. Някаква лампа допълнителна, да направим нещата малко по-светли. И сега ще взема, само да си взема... имам ли фенер, бе? Чакай, къде ме фенер? Клякам. Къде ми е поръчката тук? Давай, свети ти, брат. Свети ти тук в очите, да не мога да виждаш, мили мой. Благодаря ви много, че сте тук, че не спирате да се абонирате за канала. Аз какво имам тук? Какво е това? Аха, добре, нямам нужда от тези неща. Искам да си взема това. Искам да взема една лампа обаче. Така, една лампа, защото имам чувството, че... Той дете се вика, сега му дойде човека, аз пак ще го изпратя. Казахме огради. Оградата, я да вземем тук да започнем да сменяме от към... от сам. От към входа. Да вземем да сменяме. Къде са ми тези работи? Аз съм забравил, момчета. Чакай, аз не я взех. Аз не я взех, тя остана тук някъде тази ограда. Ето я. А това мога ли да го... мога да го продам. Супер! Значи мога да си връщаме някакви пари. А какво става? Не мога да нося... Какво става тук, бе, момчета? Delivery arrived. Тук да не би да... работи там, бе. Така. Само че аз тук тази лампа не мога да взема, докато не разтваря оградите. Окей, отивам да разтварвам, момчета. Къде са ми? Place. А така, братле, искам тук големи огради да има като в затвор. Айде, оне сега да дойде да ги чупи тези огради, а? Айде да дойде да ги чупи. Чай да се върна само. Искам на това да му апгрейд на тази будка. Много ми е съвестно, момчета, че този човек тук работи по начина, по който работи. Показахме, че дойде тук да видя за... да взема
чакай сега, то храст, та ограда. Имаме пет огради. Лампата мога ли да я взема? О, чудесно! Чай да затворя тази врата, ако не някой да ми влезе в двора. Така. Я да видя сега. Лампи някъде другаде може ли да сложиме? Place? Тука не може. Обаче и там не може ли бе, братленце, някъде? Ей, тука ми е едно тъмно някакво. Ей, тука, защо не мога да сложа една лампа? Ей, тук. Къде? Къде? Къде е дядо Иван? Ето го. Hey, get the hell out of here. Къде е охраната тук някъде? Се размотава, той само търчи. Виж дядо ти Иван. Ето, че тичате двамата с дядо ви Иван. Нямам думи. Така, добре, дайте аз да си продължа тук по смяната на оградата. И се надявам, като я сминиме тази ограда, да... 5 часа сутринта няма ли да стане вече? What? Inventory full. Чакай сега. Така. Ца фул е. Добра утро, добра утро, мили мои. Чакайте малко тук сега да взема да сложа и тази ограда. Така. Сега трябва тая да я махна. Така. Ще работим малко на парче. Така. Махаме и тя и сега трябва отида да я продам тая, да взема някакви пари. Мило, и много се радвам, че игричката ви харесва. На мен също много ми допадат този тип игри. И с фитнеса особено, братле, там направо нямам думи, там не мога. Леле, братле, каква ограда. С фитнеса момчета, играта, която имаме, наистина толкова много ми харесва, че аз не мога спада да играя. Така, тук мога ли да сложа един храст? Така и така съм го купил този храст. Ето тук някъде. Ай там, отсреща. Тук няма храст, братле. Ще сложа един храст. Оп. Чудесно. О, трябва да купя още зеленина тук за тая част на паркинга. Аз не съм я оправил и другата. Добре, отиваме, мили мои. Отиваме. Айде. Но не съм искал да натрупаме малко повече пари. Рейтинга ни е колко? Репутацията ни е 4. Наистина искам малко повече тук. Има още какво да се тук. Load supplies. Не мога да лоудна, може би не съм купил. Така. Обаче ще дойда тук и ще продам тази ограда, ето не ми трябва. Не знам какви пари я продавам, братле. 100% ги продавам на загуба тези неща. Тая лампа само ще махна, защото не ми трябва. Добре, отиваме да поръчаме още огради и... я да видя първо. Има и още тук нещо, което да... нещо в паркинга да направим. Офис 1, офис 2. Тук 3000. Купих току-що още един паркинг. Защо купих още един паркинг, бе, братле? Тук жестоко се прецаках. Ground concrete и road concrete. Ground. 5000 долара. Айде. Я да видим, какво отключихме да го учета? Къде го отключихме? Ето го. О, шит, бро. Сега това означава, че тук пак трябва да купувам огради. А лошото е, че трябва да съберем 5000 долара. Добре, дайте да викнем. Дайте да викнем тук това да вземе да донесе някои работи, защото да въртле. Малко зеленина да донесе, че аз изкупих. Така, малко зеленина, малко от тези храсти, малко от тези храсти. Е, това е много готино, това много ми харесва. Това храст. Давай, купувай, че ще ми трябва доста храсти. 750 долара за храсти. Няма проблеми. Чакай, тук добре. Тук сега ще ни дойде в от полза. Защо продадах оградата, вратленце? Как се прецаках? Ще ми трябва тая лампа със сигурност. И ще отида сега да сложа някъде. Трябват ми 5000 долара. Така че почвай да работиш. Спасе! Почвай да работиш. Къде са ми тук лампите? Че сега ще достане да стане вечер след малко. Така. Мале, братле, тук ще стане най-голема. Те са 4 района. Аз трябваше да взема и тук за тея храна. Момчета, няма проблем. Какво е това тук? Пикъп. Не искам да го пикъпвам. Искам да дойде тук деливерито. Ма вие не виждате от камерата, но няма проблем. Това не е толкова важно. Ха-ха! Така.
чайте да взема тея храсти, да си ги прехвърля тук всичките на по-наранцата с храсталаци. Така, и сега трябва да дойда тук. Аз нямам пари. Аз нямам пари. Взимай пари, бе, братле. Взимай пари на хората. Събирайте тук букуците, че гледай какво става. Сега като отворя и другия паркинг, бро. Мадам, не ме ли видяхте? Изтръпнах направо. Леле. Чай сега. Градинаря. Почвам. Place. Ще слагаме един такъв. Така. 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 И тук ще слагаме... Чакай малко. Ще слагаме по един розов между тях. Да има визик. А това розов ли е? Бял ли е? Я да видя. Това е розови, братленци. Красота. Така. За всяко парко местенци слагаме по едно цветенци. А! Така. Тук е place. Оп. Штрак. Штрак. И тук от тези високите сме казали, че слагаме само къде е. Така. Хоп. Хоп. А, още едно. Чакай. Ей, тук. Тук до колоната. Така, я да видим сега. Какво друго имаме? Остана ни само май един храст такъв. Ще го сложа и тук така. И два, и май два ми останаха от тея. Така, добре, ще сложим тук един и тук един. Не знам, тези храсти в някакъв момент сигурно ще няма да ни трябва тук, обаче под такова. Така. Проблема е друг. Проблема е, че трябва да съберем 5000 долара, момчета. Това е проблема. Като цяло. Други проблеми нямам. Други проблеми нямам, бро. Освен, че трябва да 5000 долара да събера. Леко. Добре. Добре, чак. Какво е това тук? Мисли, че станах гати шефа, трябва да се занимаваме с премахването на графити. Ма ще трябва, защото като няма ограда. Идеята е, че трябва сега да си съберем, да съберем 5000 долара, които да инвестираме в разчистването на тези буклуци там. И като... Аз мога да си играя. А? До тук. Да помятам малко. Ай. Докато другите работят, аз ще играя, братле. Добре. Идеята ми е, че трябва да съберем 5000 долара, за да може да отворим там, да разчистим тези буклуци и да отворим още парко места, за да мога да взимаме такова. За да мога да взимаме пари от там, защото за момента имаме 3 парко места да поддържаме, а пари взимаме само от едно. Трябва не и това да взема. Ground Concrete. И аз по-скоро трябваше обратното да направя. Малко се прецака, братле. Ей, от такова. Чай да бутна тук вратата. Че става течение. Но ми трябва наистина повече пари. Наистина ми трябва доста повече пари. Дайте да поръчаме малко храна. Да заредиме кафе и храна. Така. Къде беше food and drinks? Ей, тук. Да мога да зареда тук машините, защото те правят пари, ама като са празни, нищо не правят. Така, сега. Леле, братле, тук съм ги напхакал само бегачки. Колко пари ще ми трябва сега за боя, за не знам си какво. Мале, мале, не ми се мисли. И за огради, братленци. Добре, почти сме събрали тук. Идва ми кафето и това. И снаксовете. Но много ме кефи играта, момчета. И тая игра, кога го казвам, само се повтарям. И Real Estate-а, и тази. Имаме три бизнеса, които развиваме успоредно. Направо... Ела, паркирай. Тихо. Чай да погледна какво става. Леко. Внимавайте, госпожице. Той отдава назад. Той не знае какво прави. Леко. Така, то за какво дойде? Така... Чай да затворя тук и да отида да зареда кафе машината. Почти сме събрали 5000 долара, обаче въпросът е, че ако ги изхарча, какво става? Заредил ли съм всичко? Я да видя.
Не мога да разбера. Аха, supplies 39 от 100. Добре сме. Защо те не си тръгват? Тръгвайте си да плащате, бе, бате. Да, ако си харчат всички пари на един път, няма да имам пари за, кажете го, за работниците, и тогава някой от работниците е възможно да напусне и тогава ще имаме проблем, момчета. Но съвсем скоро ще дигнем 5 лева от репутацията, което ще ни донесе допълнителни дивиденти, и аз мисля да се възползвам и отворим тук в момента, в който чукнем 5000 горе в дясно, да отворя и това, и да, и не знам какво ще правиш, от нямам пари. Чайва им полито някой да не я пусна. Не. Паркинг. Давай, бе, една кола ми трябва само. Една... Айде, бе, брат, лек. Какво се дава, бе? Айде, изпращайте ги по-бързо тея. 4-7-6. Някой взе заплата. Момчета, някой взе заплата, точно като направих парите. О-о-о-о! Hey, get the hell out of here! А вижте го то. Какво правиш тука на спирка? Какво правиш тука като гледаш тая пейка и какво се случва, бе? За какво ти плаща? Бате... Добре. 4938. Айде, бе, давай, бе. Това паркира. Това паркира. Някой няма ли да си ходи? Айде, че трябва да направя 5000 долара, бе. Много бавно се случват нещата. Айде. Айде, тръгвай си, дай газ, бай, дай малко газ там да дадеш тези пари. Айде и ти, не така... По-така завивайте. Там... А защо има само един вход? 5200, така. Една, две, три коли се тръгват, супер, купувам, момчета. Купувам. Оп. Супер. Ето, останахме с 500 долара и трябва да отида да разчертая малко. Сега ще купим малко боя отново. Така. 200, 400, 600, 800. Не, много ми е. Или 800. 800. Много рисково играя, момчета, в момента. Много рисково играя. Ако дойде тук някой на смяна и трябва да си вземе парите и аз нямам пари, ще имам много сериозен проблем. Дано те да почнат да си ходят по-бързо. Той паркингът е пълен, вратле, а те... Никой не работи. Никой не е такова. Никой не излиза. Те тук го обърнаха не на платен паркинг. Чайте да му на тази камера малко. Имаме нова камера, момчета, момичета. Не знам дали забелязвате. Надявам се качеството да е по-добро. А те го обърнаха тук не на платен паркинг, ами все едно от блока са слезнали долу. Ама вие пак ще си платите, бе. Вие пак ще си платите тук и аз пак ще ви взема парите. Няма да отворя тук. Чай да излезам тук на чист въздух малко. Меси! Вижте, бе, това е Меси. Какво става, бе, Меси? Плеер! Меси! Рей, гоже тук, бе, приятел! Ти да вкарваш голова някъде. Ти не се ли пенсионира вече? I've got to keep an eye on business. Да, бе, чакай, бе. Къде съм тръгнал? Така, взимам боята. Ще взема и та, и това ще взема, и това ще взема, и две камери. Не знам дали мога да сложа за двете камери, ама ще пробвам. А чакай, бе, само опа да поръчам още нещо. Ще поръчам още боя. Защото ще ми трябва тази боя. За 1000 долара боя поръчам още, докато не си е тръгнал буса да се връща. Така. Къде ми е камерата? Тук е едната, тук нямам камера. И я почвам да бурисвам. Момчета, старата схема на ново аз. Хоп. За да мога да почва да паркират и тук. Така. Камери тук. Мога да сложа една камера и тук? А? От сам някъде. Какво ще кажеш? Насам да гледа? Тука? Не мога. Добре. Обаче помога да сложа и това нещо. Само че така ли да го сложа това нещо? Или пак от другата страна? Тук ще го сложа и камерата ще ги сложа така, да гледат насам. Не знам дали е добра идея това, надявам се. Добре. Тук какво става? Една лампа имаме тук. Пак ми е много празно, момчета. Пак ми е много празно. Но ми харесва, че... Ще почнат да паркират повече коли и в един момент ще имаме супер много мангизи. Ой, бипка тука, бе.
Искаш да тръгваш. И аз искам да тръгвам, ама... Така... Сит... Остава да ви... Не. Всеки път се стряскам, имам чувство, че... Имам чувство, че оне не си върши работа там. И всичко живо бипка. Така, дай боя за 1000, дай такива стопери за... За 700, 800, 900, така... Давай, давай. Давай да има. Аз отивам. Вижте го толкова как е спрял. А, не. Не е спрял. Много е тъмно тук, момчета. Прекалено тъмно е тук. Притесняваме това нещо. Не знам, а то... Много среща какви обиколки прави, братле. И какво ще прави тук, направо не знам. Аз имам кафе, бе. Аз не съм заредил кафе машината, бе, момчета. О-о-о-о-о-о-о-о-о! Как го изтървах това? Как го изтървахме тук? Всичката охрана на света съм взел и пак. Я да видя доставката. Хоп. Така, хоп. Така, всичката боя. И те ще моля да ги взема на един път. Значи ще махна тея. Така, ще взема това. Еее, братле, не ми стига. Не ми стига джоба. Чакай да сложа кафе тук, че няма. Май няма. Има. Показахме боя. Много ми е важно да има боя, момчета, защото те без боя не искат да паркират. Супер. Дай сега те стопери тука. Плейс. Айде. Дигаме репутацията с вест. Така, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Идеално. Давай, паркирай, приятелче, паркирай тук, защото те първа жима много... Много паркоместа. Имам чувство, че в един момент няма да има толкова коли в този град, колкото ще има паркоместа, момчета. Това е мечтата на всеки кмет. Да има повече паркоместа, отколкото коли. Какво да купя? А боя не ми трябва повече. Трябват ми и такива. Ще купа 10 такива за 1000 долара. И какво друго да купиме? Взема малко лампи, а? Че ми е много тъмно нещо. Ще взема 2 лампи. Така, рестартирам тук нещата. Много е тъмно там. Трябват ми и храсти. Отново ми трябват храсти, братле. Аз да бях поръчал малко храсти, брат. Не знам, а този шофьор със сигурност ме мрази. Той колега тук със сигурност не ме харесва. Момче. Репутация 2007. Айде след малко минаваме в 5 лева, братле. Много бавно. Защо има само един изход? Не мога ли да има два изхода и тук постоянно да има коли? Да влизат от две места, аз съм готов да плащам и на двама човека да изкарват нещата от коли от това, нали? Да изкарват колите. Готов съм да плащам и на двама човека. Пари, бол. Колкото искаш. Дай ги всичките тези работи тук. Ще ми стигне ли джоба? Не. Така, дайте да сложим първо лампите. Защото ми е много тъмно. Не обичам да ми е тъмно. Тук не мога да сложа. А насам, ето. Тук мога да сложа една лампа. Хоп. И тук е една. Хоп. И продължаваме с... Ей, аз май съм купил
Не мога да съм купил много, защото аз те първа ще имам и друг паркинг, така че в никакъв случай не съм купил много. То, даже аз когато и да купя, то не е достатъчно. Винаги купувам малко. Трябва повече. Добре. Купихме това. Сега да ще вземем малко от... от тези неща на ти са много скъпи, бе, братле. Я взема малко лампи или ограда, да продължа да сменям оградата. Тя оградата е по-добре, бе. Мога да купя 4... 5 огради, 6 огради, примерно. 6 огради и малко храсти. Така, 2. Така. От тези така 4-5. И от тези 4-5. Ми да. Така е добре, какво? Така е добре, да не разкарваме човека допълнително. Пара, бол. Ще почнем да сменяме тук лицето. Ама аз пък ще да сменям лицето, като тук няма смисъл да сменям лицето, момчета. Ще го сменяме по-нататък. Просто новата ограда ще почнем да правя от тук. За да мога да затварям. Да, точно така ще направя. Добре, всичко е супер. Много ме кефи, братленце. Много ме кефи мащаба, който остава. Погледи, гледай какво оставаме тук, там, тук, тук. Тук вече се напълни, момче. Това всичко са много пари. Аз, приятно ли? Хе! Милионер в евро. Тук обаче платих някакви пари за... Мале, тук като го направим този големия офис. Като направим втория етаж. Значи искам да ви кажа, че като направим втория етаж, сяраме тук на тази пейка и така. Сяраме и тук. И край. И край. Разбирате ли? Чай да видя тук деливарито. Ще си апгрейдна тук всичко. Я ви какво става. Така. Оградите задължително. Мога ли да ги взема и 6-те? Мога. Ще взема и 2-3 храста подмишница. Така, 2-3 храста подмишница. Това беше готино. Така. И мога даже ще излезна от тук. Ще затворя. Мра. И ще дойда от тук. Хоп. Докато още мога. А така, братленци. А така, голямата ограда. Дай тук сега храсти да се разтваря от тези храсти. Да дигнем малко храст репутацията. Така. Още имаме ли от тези? Нямаме. Тогава да почнем и да слагаме от тези. Не знаете как, штрак. През една бяла, една розова. Защо? Защото трябва да има естетика, момчета. Не мога просто така да слагаме някакви неща, без предварително да сме измислили схемата. Ето. Така. Ето бяло. Розовко. Бяло. Розовко. Казах. Бяло. Розовко. Ето. А не може. Не може да има хаос. Трябва да има винаги всичко да е подредено. Въпросът е, че нещо ме притеснява и това е, че няма пари. Това ме притеснява много. Чай да рестартирам тук нещата. Така. Дайте охраст. Дайте неща. Така. Много бавно се трупат парите в тази игра. Али във всяка друга подобна. Розово ли казах? Розаво. Розавото тук. И тук мога да сложа още едно. И дай дългите храсти тук така. Штрак. Штрак. Идеално. Супер сме. Супер сме, момчета. Съвсем скоро минаваме в петия левел. Много ме кефи. Чудесно. 152 гарбич. 160. Защо? Някой да не е напуснал работа. Не. Клинър. Да взема още един клинър, а? То от 10 до 6. А ти те са на много малко, т.е. цял ден тук. Много гарбич имам. Много. Много гарбич. Прекалено много. Ще не има още един. Я да видя, чакай. На то кой ще му помага? Я да видя какво става. От 10 до 6. Застъпва ли се с някого? 6 до 2, от 2 до 10. Няма, братле. Той винаги е сам той. Аз тия другите за какво да ги наемам? Той работи 136, ето намаляват. Добре. Няма проблем. Сега. Веднага отивам и купувам... Какво казахме? Огради.
Попълвам още огради, брат, ли да мога да помогна на охраната, защото той миличка е взел дал вече. Това колко са? 6 огради. Така, и още храсти. Да мога да дигнем репутациите. 4. И от тези 4, и от тези 4. $2000. И една лампа да купя освен. Стига толкова. Оставам си $400 за заплата на някой от тези нещастници, които работят за мене, миличките. Ах, мамо, вие ако знаете къде сте дошли тук. Ама пък се разрастваме, работим. Няма проблем, това е най-важното. Тука 14, тука 82. Добре. И от тука си имам някакви къси пари, така че няма проблем. Саше, всичко наред ли, брат? Това ли е бариерата? Браво. Искаш ли да те сменя малко, да отидеш да... Обядвал ли си? Я кажи, хапна ли? Хапна. Тво хапна, моето момче? Хапна, снакс оттам. А, така, оттам ще купуваш, приятелче, защото кафенци пили. И кафенци, защото те неща ти плащам заплатата. Да, т.е. твоята заплата ти я харчеш там и аз ти я дам, брат. Парите трябва да се въртат. Не мога да ми ходите да ме дадете там усреща някъде. Тука ще ядете. Какво стана? А, доставка. Извинете, дами, минавам и заминавам. Защото имам... Тук е куриерската фирма, дойде. Чай си взема първо оградите, че са ми много важни. И мога да взема още една лампа. И мога да взема... Нищо не мога да взема повече. Слабак. Виж го толкова как се е барна. Меси? Или това е? Кой е? На Меси брат му. Има един тук в Бургас. Един брат. Дето му викат Месито. От един квартал тук. Няма да казвам какъв. Виж се. О, добре. Ууу, левел 5, братленце. Жесток. Така. Искам още една лампа да слова. Да не се излагаме тук пред чужденците, мили мои. Левел 5. Това какво означава? Графити. Означава, че пак някой нашари някъде нещо. Къде нашариха? Пак по офиса ми. Пак върху офиса ми. Няма проблем. Много ме кеф. Тук обаче това голямото, не знам какво ще го направим. Трябва да направим какъв парк момчето тук. За хората. Да има. Ето, виж къде е. Баш отпред. Виж бе, виж какво остава тук. Ще го изчистиш ли това нещо? Няма го изчистиш. Аз трябва да си го чистя сам. Ти имаш достатъчно работа, като гледам. Не мога да ти помогна обаче. $2000, 2500. Добре, харесва ми. Добре, я да видим сега тук на левел 5. Какво мога да си взема вече? Какво мога да отключиме? Емпуито няма. Чакам да има някакъв... Ооо, мога да се слуша от тези работи, брат, колко са яки. А от паркинга? Тук те е двете. Паркинг ерия 4. Сайдвок, опен. Тук 16 000. А това е за офис. Трети левел. Някакъв в... Какво е това? В Тухли. А тук е бейзмент. Подземен паркинг. Това те е търпение, братле. Как така? Тук то варело напълни ли се? Не се е напълнил, защото не го пълня аз. Затова не се е напълнил. Дайте да поръчаме малко чипсове и снаксове. Така, къде са? Леле, братле, как? Аз мога купя още такива машини, бе, момчета. Знаете ли тази работа? Мога да купя още една кафе машина. То па тогава се занимавам само с това. Тихо бе, тихо малко, чакайте, че съм напрегнат. Така. Автоматична бариера за $10,000. Е, това е готино. Е, това е готино. Може да го купиме, но трябва да имам пари. Без пари няма да стане. Храсти. Така. Мога купя, какво да купя друго? Няма да купувам нищо за сега още. После ще правим някакви декорации. Тея няма ги купувам. Ще изчакам. Добре, готов съм с поръчката. Готов съм с поръчката, трябват ми пари. Сега ще съберем малко пари. Чакайте бе, то тук има ли още нещо? Има 3 снакса. Момчета, това е тази опашка тук за кафета. Вижте тая как си хвърли буклука. Сега да дойде тук да те гледай. Майко... 70. А тук, господин, е вие. Какво става? Свършиха ли снаксовете? Ей, сега ще дойде идва камиона с доставките. Чакам го цяла сутрин. На опашка за кафета.
А той е печ с вода, такова това кафе няма да спите, бе. Ела тук. Ела, че хората умраха от глад и от жажда. Мале. Какви работи от тука? Леко. За малко да ме удариш по носа, братле. Така, оградата искам да си прехвърля всичката и да взема да се редя снаксове. Не, не, и двата. И да взема малко храсти. Така. А това какво е? А, то всичко е тук на един куп. Така, чайте да заредиме тук. Готово. Сега мога да се върна и да взема още някой храст, защото се освободих джобовете. Чайте да сложим оградата първо. 1, 2, 3, 4, 5, 6 огради. И сега ще почнем много бързо да печелиме пари, момчета. Казвам, ще дойде момент, в който аз няма мога да смога да си харча парите. Трябва да почна да ходя по екзотични дестинации, наляво, надясно. Не мога тук така. Хоп. Чакай. Така. Сега ще питате, за какво ги слагаш, брат, тези всичките храсти? Ами защото трябва да се дигне репутацията по някакъв начин. А това е един от начините, момчета, да дигнем репутацията. А, само два храста ли съм взел такива? А, така. Прецаках се малко. Я да сложим тук. Така, и тук искам един да... Ау! Сега, тук от другата страна не сме сложили такива навеси, защото камерата, момчета, не мога да вижда. И като сложим такива и камерата не вижда тук отдолу, нищо не вижда. Тая камера става без никаква функция. Е тая камера security-то. Затова, ако се чудите защо имам само от тази страна на такива неща, навеси, защото трябва да има по-скъпи места и по-ефтини места. Да има всяка хора. Не мога само скъпото, трябва да има и ефтино, за да може всеки да има възможност да паркира нашия паркинг. Нали така? Както и в живота. Не мога само скъпо, трябва да има и ефтино, защото не всеки може да си го позволи. Така че трябва да имаме за всякакви клиенти храсти. Ето, аз имам много храсти съм купил, май твърде много. Прекалил съм с храстите, момчета, но не знаете, никога не прекалявате, защото винаги може да има още нещо, което да ни трябва. Така, 5000 мога да купя, не от тази ограда, от тази. 2, 3, 4, 5, 6 ще купа още, не знам колко ми трябва, айде 7. Храсти имаме, приключихме с храстите, лампите, май за сега няма да купувам. Тук от тези неща, не е много пари това, няма да го купувам, той не ми прави толкова много пари. Добре, за сега сме окей, ще оставаме да натрупваме малко парички. Какво стана сега, аз поръчах ли нещо? Не съм поръчал нищо, само огради. Храсти, няма ли да поръчаме? Трябва да поръчаме малко от тея. Добре, така е добре. Я рестарт на системите, братле, че стана вечер. А, така. Супер. Идеално. Аз не знам колко гради ми трябва, тук трябваше да ги прибуря, ама той има повече, не знаете. Няма да си повтарям. Тук ми трябват 1, 2, 3, 4, 5, 6, даже няма ми стигнат. Почти 5000 долара, братле. Почти 5000 долара. Саше, що ли си тук да обслужваш хората? Чакай, кой бипка? Не мога да разбера тези клаксони, братле. От всякъде клаксони. Леко като паркираш. Нещо става отвън към момчета. Притеснявам се. Какво става? Нещо става. Какво става? Каква е тази какафония вънка? Е, тук има какафония, момче. Тук е станал скандал. Ето, катастрофа. Какво става тука?
Какво става? Чакай, къде ми е пистолета? Кой да махна? Този ми изглежда по-платежоспособен. Я да се махаш от тук. Гледиш, какво става, братле? Тук трябва аз да влизам с сила. Гледай, леко, леко, изчаквайте се малко. Ти какво стана сега? Заседна. Мале. Какво доживях, момчета? И момичета. Греда. Добре, тук съм за храстите. Но много ми харесва как се качва яко репутацията. Само дето слагам храсти. Дай от розовите. Да. Оп. Чудесно. Тук съм изтървал. Ще сложа един бял. Други храсти има ли? Няма. Трябват ми още две огради. Чакайте, тук много е тъмно тук при вас. Аз не бих паркирал в тази част. Макар няма къде другаде. Трябват ми пари. О, аз имам пари, братле. Имам пари. Не знаете какво означава това? Това означава, че ще си вземем и веднага поръчвам. Ама аз пък какво да поръчвам? Мене, веднага поръчвам, братле. Веднага поръчвам. Къде е? Петки Road Asphalt, Ground Asphalt. Ground Concrete. Ground Asphalt. Не, точно това. Ground Asphalt, ако... Дано да съм оцелил. Yes, кулите. Това, колоните, точно това ми трябваше. Сега ми трябва 4 лампи. Бързо. Така, 1, 2, 3, 4. Але, нямам пари, брат. Пак няма пара. Поръчих тези неща да дойдат и да вземем тук двете огради, които останаха в задния двор. То останало една, вратленце. Стея, бе. Махни го тоя храст. Не, остави го. Остави тоя храст. Вземи тея. Така. Две камери ми трябват. Сега въпроса е... Леле, вижте какво остава тук, вратленце. Гледай. Майко! Ужас. Те са се избили двамата. Те са се избили, брат. Чак, къде да сложа тази камера? Къде да сложа? Що не мога да я сложа тук? Само на тези колони ли мога да слагам камери? Само тук мога. Лошо. Лошо, Седваров, лошо. Тука? По една камера ли бе? По една камера на такова. Е хубаво, значи това ще го махна от тук и дано тези неща да се оправят. Не мога да се оправят. И аз не мога да ви помогна. А друго има ли за поставяне? Чакай да оставя тая ограда. Не мога да ви помогна, момчета, спасявайте се. С пистолета ще ви стрелям после. Аз мога да се отърва и от това. Мога да го сложа и тук. А друго, мога ли да се освободя? От храст. И от другия храст мога да се освободя. Така, чудесно. Чайте да видя какво става с деливарито. Ще ми трябва лампи, много е тъм. Братле, много се измарям от тези игри, бе. Постоянно тръча на някъде. Така, лампите ми трябва задължително. Това не ми трябва. Един такъв храст и един такъв храст. И една ограда ми трябва. Чай да я поръчам. Ограда. Ето. Сега, чайте да светнем тук малко. Те хората не виждат тая тъмница, братле. Не виждат какво става тук и се блъскат един друг. Ужас.
Искам да ви кажа, че вижте секюритито горе се качва до крайен предел. Супер. Кой имам тука? Имам, разбира се, добре познатите ни ръста лаци. Ето и тук един. Така. И два. Два за къде? За къде? Аз съм сложил навсякъде вече. Един храст имам, за някъде оставам. Оп, доставката, доставката идва. Супер сме, момчета. Развиваме се перфектно. Ето, вижте какво става тук. Ето, даже катастрофата съм е снимал. Ха-ха! Така, мили мой. Една ограда ми трябва, тоя храст го махам. Друго не ми трябва. Сега почвам да събирам пари. Спирам с харчовете. Само да затворя е там паркинга. И няма да отварям четвъртия паркинг, докато наистина не сминеме малко нагоре в нещата. Докато не натрупваме някакви пари. Чайте да слушаме тук, да мога да затворя. Така, чудесно. Да мога това мол от охраната. Той без това върти тук като шампион олимпийски побягане. Някакъв от тея, как се казва, давайте. От тея деца. Някакъв сумалиец. А, храсти ми трябва за тук много. Добре. Обаче знаете ли какво, мили мои? Мисля това да бъде всичко за това видео. Ако ви е харесало, знаете, натиснете лайк, оставете коментари. Не забравяйте да се абонирате за канала, ако искате да гледате още много други клипове. Почти 5000 сме към момента на записване на това видео. Така че, мили мои, съвсем скоро ще има гивове за 5000. Надявам се да бъдете активни и да бъдете тук. Но най-вече се надявам да бъдете добри, да бъдете отговорни и ще се видим в следващото видео. Бъдете живи и здрави. Айде, чао, чао!